Че тя ще го убие, че тя му носи рак, заради нея ще го заболи тазобедрената и ще му се износят ставите и очите и носа. Вие видяхте ли на Олимпиадата някой с боси обувки? Особено здравейте и добре дошли отново в нашия канал Freedom to Move. Аз съм Павел, вашия физиотерапевт, и днес ще си поговорим за една много гореща тема. В фитнес физиосредите, а именно темата за босите обувки. Днес ще ви разкрия някои плюсове на босите обувки, минуси на босите обувки, кога е по-добре да носите боси обувки, кога е по-добре да носите традиционни обувки, и вие вече с тази информация да направите вашия избор, когато закупувате обувки, защото има много контроверсни информации в мрежите, които са само за едните или само за другите. Днес ще разгледаме по-голямата част от тях и ще разберем защо е хубаво да се или да не се носят боси обувки. Мисля, че днес е моментът, в който Nike, Adidas, Hoka и Barefoot може би ще спонсорират нашия канал с известна 7-цифрена сума пари, или най-вероятно ще ме осъдят. С удоволствие бих ви показал моите боси обувки, които ги носих дълго време, но ми ги откраднаха в фитнеса, така че ще показвам само традиционни обувки. Тук имаме едни за трейл, едни кетове имам и ще си говорим по тях, а босите обувки някъде тук ще излезнат в самото видео. Да продължим напред във видеото. Първо, нека минем малко в исторически план и да си поговорим за босоходенето. Всички знаем, че ранните хора са ходили боси хиляди години и чак след това в модерния свят е възникнала обувката, като първоначално е била в тип на превързвало, което е било около крака. След това е започнало лек по лек да се прави нещо като връзки, да се зашива нещо като протекция на крака, но в крайна сметка идеята на човечеството е била да направи нещо стабилно, което да пази крака в различни условия, и така до ден днешен обувката се е развила в различни направления, като има такива за строителство, за бягане, за трениране, за щанги, за официални обувки, които имат чисто визуален стил, различни обувки за всеки един пол, да не засягаме различните полове, да не влизаме в тази пък друга фина тема. Но обувките са част от развитието на човечеството. Може би последните десетки години в България тази популярност дойде от книгата на Иво Иванов "Кривата на щастието", в която той говори за племето Рарамури, което племе бяга босо и си хваща дивеча на бос крак. They define themselves by their ability to run long distances over extremely hostile terrain. But they do it in a way that's actually joyful. Избягва по 100-150 км на ден. Тази мода в България дойде от тук. Нека си припомним също, че стъпалото има 26 кости и 33 стави със своите лигаменти, което прави ходилото една много сложна структура, която не просто се движи в една равнина, а тя се движи напълно 3D, 4D и обхваща множество равнини във всяка една секунда от движение. Също плантарната повърхност е наситена с изключително много рецептори, които дават един изключителен стимул към мозъка, когато стъпваме на различни повърхности. Не случайно в китайската медицина има специален вид терапия на петите, където там се целят разни точки и енергийни меридиани, но това е друга тема. Нека продължим нататък. Да си поговорим малко за ползите от ходенето с боси обувки. Както знаем, босите обувки са изключително тънки и почти наподобяват натуралното ходене бос. Те просто дават една обвивка на ходилото, просто ни пази от камъчета, от нараняване. Тя е много слаба и ще си поговорим в кои случаи не е за предпочитане да ползваме боси обувки. Но босото ходене изключително много стимулира проприоцепцията, прави фините или така наречени интринзик мускули на ходилото много здрави. Всички мускули от глезена надолу се казват интринзик, те са така наречени вътрешни мускули. По този начин, ходейки с боси обувки, ние стимулираме тези мускули и сухожилни връзки, правим ги по-здрави, но всичко има своя лимит, както и възстановяването на
всеки един човешки организъм на дневна база спрямо натоварването, което поема. За босото ходене повечето проучвания показват добри резултати, добри в полза на босите обувки, и затова босите обувки са изключително приложими при плантарен фасциит или възпаление на плантарната фасция, така наречен, което е изключително гадно и бавно минаващо заболяване, така че босите обувки се препоръчват при това заболяване, както и босото ходене, разбира се. Също босото ходене има и приложение при плоски стъпала, но това, което виждам от моята практика, е, че няма как да повлияете болезнеността от прекалено голяма пронация, когато имаме едно много затвърдено плоско стъпало, т.е. такова, което изобщо човек не е правил нищо за него, изобщо не е спортувал, изобщо няма мускули, които да поддържат по-нагоре тялото в веригата. Босите обувки също имат голямо приложение при прохождащи бебета. Задължително, даже според мен, трябва да се ползват боси обувки и да се насърчава бебето да ходи босо без чорап. Никоя обувка не може да замени този стимул, специално стимулът, в който да върви босо, и никое изправително упражнение няма как да бъде по-добро от босото ходене. Така че насърчавайте вашите деца да си играят боси колкото може по-дълго време, и това вродено плоскостъпие, което те си имат по рождение, ще бъде оправено най-бързо във времето. Има проучвания, които също доказват, че босите обувки увеличават височината на арката. Когато човек ползва боси обувки, това намаля напрежението от петата и увеличава напрежението върху предната част на ходилото, с което от своя страна може да обясним как босите обувки влияят на болките в пищялите или така наречения шин сплинт, който се получават при някои случаи според мен, защото съм виждал и позитивни резултати от боси обувки при шин сплинтс и негативни резултати от боси обувки при шин сплинт. Така че винаги трябва да вземем предвид дозировката на босите обувки. Босите обувки влияят изключително зле при възпаление на ахилесовото сухожилие. Защо? Защото първо, опорната площ е прекалено малка и цялото това натоварване, което идва от земята нагоре към нашето тяло, минава през ахилесовото сухожилие директно, и когато сме с боса обувка няма какво да абсорбира, нямаме подметка. Другото нещо, което се получава, времето, за което самото стъпало изпада в контакт с земята, е изключително по-дълго спрямо от това, в което сме с обувка, или така наречения ground contact time, и тогава ахилесовото сухожилие се обтяга изключително рязко. А когато бягаме и когато вървим, мускулът на прасеца работи в изометрична контракция. Т.е. той не се събира, нито се разтяга, той просто стои стегнат, а това нещо, което реално се движи и се разтяга и се събира, е ахилесовото сухожилие, а не мускула. И когато сме с боси обувки, това разтягане върху ахилесовото сухожилие е изключително голямо. Моля ви, не експериментирайте, когато имате ахилесово сухожилие, а дайте нужното време за вашия крак за възстановяване от ахилесова тендинопатия или тендинит, кой както иска да го нарича. Другия недостатък е, че вашето ходило изобщо не е защитено, така че ако бягате трейл навън, има много голям шанс да се ударете, да се ударите в нещо. Има също и доста завишен риск, според проучванията, за изкълчване и навехване, тъй като почти нищо не държи вашия глезен стабилен. Дългосрочно, ако дозирано ползвате боси обувки, те ще ви свършат работа и ще укрепнат вашите сухожилия, но ако очаквате от раз да носите боси обувки, да не ви се случват никакви навяхвания и изкълчвания, особено ако преди това пък сте имали някое старо, и ако очаквате да не ви се случи наново, то забравете. Със сигурност шансът да ви се случи наново е много по-голям. Имайте го предвид. Моят опит показа, че босите обувки, когато се ползват за бягане, имат своето приложение, наистина заздравяват мускули, стави, сухожилия, но когато се ползват дозирано, да кажем за 10% или 15% от седмичното бягане, а през останалото време човек вече да си бяга с традиционните обувки за бягане. И по този начин по-малко част от дозировката му ще бъде с боси обувки, което от своя страна ще стресира тези структури малко повече и ще ги направи по-задебелени и да имат по-голям капацитет на натоварване. Това нещо, което целим да се случи с тренировката в крайна сметка. Нали? На всеки това му е целта, да има по-голям капацитет, за да може да напъва по-дълго време. Ако имаме по-здрави връзки с сухожилия, мускули, съответно ще ни се удължи повече времето за напъване, когато сме отишли да бягаме. И минаваме към традиционните обувки
Тук имам един Under Armour, който е малко поизносен и мръсен, защото го ползвам за какво ли не. Той е за трейл, много хубава обувка между другото, препоръчвам я на всеки, не са ми платили от Under Armour. Скала, другия път, мислим, ако дадеш някой лепша, рекламирани по-новия модел, обещавам ти. Ето тук даже мога да ви покажа как съм ги износил. Определено съм forefoot, midfoot, когато стъпвам. Тази обувка между другото е с изключително повдигната пета. Отдавам го на производителите и на това, че просто са целели да вдигнат петата и човек да е принуден да изнася на midfoot, forefoot, за да може да бяга по-добре трайл. Както знаем, изключително гадно е, ако човек бяга на петите си. Да, почти няма такива хора, които бягат по този начин, но намират се. Повярвайте ми, намират се. И така, ползите на модерната обувка. Модерната обувка е удобна, модерната обувка пази добре, особено тези, които са направени за трайл. Те добре обграждат глезена, стабилизират го. Съвременните обувки имат по-голяма опорна площ. Както виждаме, опорната площ е голяма спрямо Barefoot и тези обувки абсорбират по-добре енергията спрямо Barefoot. Другият не толкова съществен плюс е, че модерните обувки са с най-различен стил, червени, зелени, кандяни, с по-висока пета, с по-ниска пета, ръчно изработени, с връзки, без връзки, с Bluetooth, светещи, несветещи. Модерните обувки обаче имат някои минуси, сега ще минем към част от тях. Един от основните минуси на модерните обувки е, че те са прекалено тесни отпред. А хора като мен имат изключително широко ходило в предната част и съответно те са принудени да съберат пръстите си колкото се може повече, което пък от своя страна разваля биомеханиката на походката и първоначално тези хора изпитват болки в глезените, а и дългосрочно има хора, които може да продължат да изпитват болки в глезените. Затова е важно да гледате, когато избирате обувки, какво се случва отпред, а не само дали ви е достатъчен номера. В някои държави има номера и за широчина и съответно има различни видове широчина на обувката. Съблюдавайте това нещо, когато купувате обувки, защото има изключително съотношение върху биомеханиката. Когато добавим един по-стегнат чорап, се получава едно изключително свито ходило в самата обувка, което не дава правилна функционалност на целия долен крайник и се проявява нагоре към веригата, може да стигне до кръста, може да стигне до врата. Един бог знае къде може да стигне това отклоняване по кинетичната верига. Друг недостатък на модерната обувка е, че тъй като е прекалено стегната, може да ограничи движенията в глезена, съответно плантарна флексия и дорзална флексия, и това от своя страна пак да промени биомеханиката на стъпалото. Така че наистина, когато вземате обувки, най-добре е да ги обуете, да постоите 5 минути с тях, след това да направите няколко кръгчета, да си отговорите добре на въпроса за какво ще ги ползвате и колко често ще ги ползвате и чак тогава да си купите тези обувки. Тук е момента да спомена, че ако си търсите ментор, който да ви помага в следването на вашите фитнес цели, лутате се и се чудите на къде да я подхванете, може да ни пишете на лично съобщение и ние ще се свържем с вас. Няма нищо срамно човек да поиска помощ от експерти, когато има нужда и когато му липсват нужните знания, за да постигне целта си. И в заключение се надявам да сте разбрали за плюсовете и минусите на босите и традиционните обувки. Ако видите някой гуру, който ви приказва колко е важно човек да е бос, колко е важно да не обува модерна обувка, че тя ще го убие, че тя му носи рак, не знам си какво, че заради нея ще го заболи тазобедрената и ще му се износят ставите и очите и носа, то не му вярвайте, има такива, даже и в България, които едва ли не, ако не ходиш бос, значи нищо не става от тебе, ти си бита карта. Не, няма да ви се случи това, разбира се. Както виждате, само ще ви вметна за пример, вие видяхте ли на Олимпиадата някой с боси обувки? Особено на леката атлетика. Отговорете се на този въпрос и ще разберете правилния отговор за това дали е добре да спортуваме даден спорт с боси обувки, особено когато говорим за едно професионално ниво, при което се гони един изключително висок резултат. Ползвайте боси обувки, разбира се, ако са ви удобни, ако ви харесват, с добра дозировка. Не прекалявайте, ако правите някакви супер активни физически дейности.
но винаги имайте едно на ум за това какво може да ви се случи, когато прекалите с тяхната употреба. Както се казва, дозата е в отровата. Това бях аз, вашия физиотерапевт Павел от Freedom to Move. Може да споделите в коментар вашите виждания от босото ходене, ако сте ползвали боси обувки, или вашето виждане за традиционните обувки. Ще се радвам да го чуя. С Димо ще ви върнем коментар. Може да разменим някое съобщение и да видим различните гледни точки, защото съм сигурен, че ще има много различни мнения. Тук може би ще ме нападнат някои гурута. Аз смятам да им пожелая да са живи и здрави, да продължават напред и да дават и те стойностна информация, такава каквато и ние се опитваме да ви даваме във всяко едно наше видео, стига да не говорим прекалено много глупости. Приключвам до тук.